трети опит за видео вече. Ето ме много такова. Дън. Дън? Шибина си. Я го... това. Тук Иво къде ми изпря така? Да. Тук иду да Иво. Ева ти бичо. Викам. Верно е. Он така си казва, като почне да прави клипи, само беше такъв трае. Викам, кажи нещо. Вика да не си имаше. Вика нещо, какво си кажи. Не го е срам, това ще го сценичната. Не. Он мисли, че трябва да се трае. Вика, гаси ги ти, вика, после ти. Викам, гаси, викам, после ми ги гледаш, нали? Имаш и други двама фенове. Кои? Само. Я. Буковици. Не бе. Даже бая сте феновете. Ето. 3 човека на кръс. Баща ти, я, Мугата Вало. Да. Може да са 3, ама верни. Всеки клип. 4, ти бащата, да. Да, ама. Всеки клип къде са ти го дали, видиш? Да са живи заедно, момчета. Това са верни фенове. Поздрав. Да. Ако е до YouTube. Ще видим как. Я тази сградата къде е, на Ангалската. Ако момчетата пътуват към къде беше това? Нью Орлеанс. Не. Некъде там. Нью Джерси ли? Какво беше? Джорджия. Гърмачещи. Джорджо от Джорджия. Румен? Румен? Урумбия. Румия. Румен като ром. Кой си е са Урумбия? Румен си Урумия. Или къната какво викаше Бразилия. Къната какво викаше Бразилия. Да, прав. Само надолу е само бразилци. Верно е. Изчистили са, бе, не... Ти верно. Или сигурно полигонат трябва и се навидат. Не, бе, почистили стиват ли си? Даже бая. Браво на общината. Сега ако може да не налагате на мангалата глоби, че фрунат екстра. Да се научат, че не трябва. Да. Ти ставиш, това като сега дим. Но не един, това ясно, че не е пожарна. Автосервис. Гуми, масла, филтри, авточасти. Shell. Да. Ето правим тук камера Shell. Това видео е спонсорирано от Shell. Какво е спонсорирано? Безплатен паркинг. Като за всички, но на нас не е такъв как да го... По-до цвекитата до саксиите. Да, по-до... дивотията. Студенолите? Да. Като си се разровил. Да. Верно е. Пиянио вика паднал готовио гропи, много ми вика студено. Като ровиш така е. Като си се разровил. Покри се и... Ето, махалата. Цигански бук. Как се смях? По принцип това не е било никога цигански, ама... Не, ама сайба мангале. Иначе... Това е било тук към Слатина. Да. Играме там футбол, какво беше? Китбол, футбол и после супер меди един там, къде тени съм аз смях. Но и какво става, вика още един дом? Вика махнах се, вика ми мраза, викам от Тамари, вика дома. Имам само. Яко цигани нямам, бе, викам, викам само наркомани пияници. Он наистина така. Ако трябва да съм честен... Нищо не става. Не. Честно, истината, знаеш каква е? Че повече да сме дали българите. Което е малко. Да, наистина. Българите сме дали повече да гарантирам ти. Мога ти го гарантирам това. Българите се правят повече на тарикати, като се накръкат. Но ние като да се накръкат. И знаеш кое е интересното? Че, примерно... Да знам бето човек си. Да, бе, ама... Що ще правят? Не знам. Да песен готина. Айде за тебе. И за хората от YouTube. Да, точно ми звъни. После. Той каза жив здрав. Така. Какво беше? Това. Как се викаше, бе? Ако са 3000 човека издадо казиното, тук как е? 200 са българи, 280 са цигани. Как е като тунелче? Къде? От дърветата ли? Слава долу има по-такива по-разраснали дървета и е баш като тунелче.
хубави песни и... Какво да го кажем? Жоржи, Валю, ако гледате това и сте в Америка вече, кога го гледате, Липсвате ни. липсвате ни и много негри. Та циганка не липсва, май. Такива само циганки. Само такива да барате там. По дебелите газове. Не дебели, ама. Пожена с много големи газове и без цици. Не знам как да са по-дебели, ще има цици. Не, ме там е стигач. Много уважавам Жоржо. Жоржо каза, имам Фейсбука, но имам трима приятели. Вика и ти сега 1-4. Вика на екстра. Как каза? Да. Няма ти вич. Казахме да може си пишеме. Сравнено. Please stay. Така вика Димарата. Please stay. Да. Please Stay. stay with me. She's falling for you. Така вика Димарата за Жоржо Ивара. Please stay. Какво да там нещо? Моля те, остани. Ясно е, да. Да, той така в момента вика. Please stay. Колко? На колко баща ме? Да, по време мина колко. Не, става. Не, па нищо. На колко татко му? Ето го. Айде, гасиме.